се сетих за една инициатива на дружество Стария Бряст, която аз искам да помогна да се осъществи и в Чикаго. Става дума за пренасене на Фиданки от Стария Бряст в новия свят в Чикаго. Тук имам няколко приятели от Сливенце в Чикаго, което е много мило, много ми благодаря. Заедно с тях сме направили организация в града на ветровете, другия град на ветровете от Потокиана, която се нарича Сливенци в Чикаго за Сливен. И тази инициатива, поред на която ще осъществим, е пренасене и засаждане на фиданка от Стария Бряст в Америка. Така че ако в някакъв далечен смисъл и аз съм една фиданка, която е вече пораснала в Чикаго, искам да използвам тази метафора, за да още веднъж да кажа, че връзката е пълната връзка с родния град и кога не се скъсва, поне мен е така. Благодаря ви още веднъж за това, че сте тук, че сме заедно. И искам да ви кажа, че пътуването продължава и връзката ми ще остане. И за следващото видео. Благодаря ви.